Здравейте, банда! Добре си ми дошли на гости в вече събота срещу неделя. Както е ясно, късничко към 1:30. Здравейте на вас, скъпи приятели от YouTube, които също ще гледате това видео малко по-късно качено. Вас много ви приканвам да се абонирате за канала, да лайквате клиповете, както и долу в инфото ще има линкове вече към, не само към Twitch, но и към Facebook страницата и към Instagram, където също може да ме последвате. Там ще се старая да поддържам, нали, да ви информирам къде, кога и как ще стримвам и евентуално ако качвам някой запис. А, Дойде и си замина също отдавна, вече 27 октомври, мина премиерата на Alan Wake. Аз даже мислех още да я цъкаме четвъртъка срещу петъка, само че тия бастуни решиха, че е много подходящ време да се пусне в петъка в 6 сутринта, което абсурд беше да го направя, колкото и, нали, да имах някакво голямо желание, обаче пуста работа, аз след един час трябваше да съм станал вече за работа, така че това отпадна като вариант, за съжаление. Без да губим повече време, направил съм някои настройки на теория, надявам се да няма някакви проблеми. Гейм ще цъкаме на стори помежду другото, защото не желая да си късам нервите излишно. Пуснал съм и аутоейма, защото цъкаме с ето това прекрасно устройство, а именно джойстик. Back to the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. This story is a monster. And monsters wear many faces. С какво почваме по дяволите? И защо сме голи голенички? Хубаво поне, че не мога да видим колко точно сме голи. Аз искам да видя кой е този плешивец. Предполагам, че би трябвало да се сблъскаме с някои герои от предното заглавие, което помежду другото лично на мене ми беше доста трудно да свана накрая какво се случи. Който е гледал поредицата ми, някъде ще отбележи и нея горе, да ви скочи. Ед. Трябваше да има някой, ама май си тръгнаха. Мисълта ми беше, че даже накрая трябваше да разбера, да изгледам едно видео за обяснение на историята, защото аз лично толкова се обърках по едно време, кое е реално и кое не. Пах ти тръвницата, брат.
Може ли? Не може да тичаме. Не на този етап. Реално, за който изпуснал, в същото време беше как мамка му. В крайна сметка се оказва, че за да спаси... Ой! Това мисля, че Алан, така като гледам по тия силуети. Алан, за да спаси жена си, трябваше да се жертва и да остане заключен между реалностите. Имаше и доста пояснения после в контрола, конкретно за какво се случва в Брайт Фолс и това езеро въпросното. Което ме подсече, че нали трябва да си довършим и контрола някой ден. И добре дошъл на кой се включва. Ние тъмън започваме с играта, абсолютно ще не си изпуснал. Ето голтип току-що изскочи от езерото. Съвсем в началото сме... Така че не се преценя, абсолютно ще се изпусна. Ай! Тия обаче ги помна отпреди. Само че нямаме фенер да ги облъчваме. И отивам се принта, тук що ни даде вече и спринта. Що реших, че сме на тука? По-скоро сме на тука. Що ми даде спринта, значи ще трябва да бегаме. Ще трябва да бегаме, защото нямаме нищо. Една гола патка виси пред нас. От епаш кемпенце. Това дали не е някаква извъртена форма на Алан. Тия фенери обаче ни не знам, че ще ни трябват. Първата... копеле! Това беха чекпоинтове, сейфпоинтове. Мисля, че е по-добре да... Добре. Получихме обаче тъпей. Явно така трябва да се случи. Да забравяме ли, че все пак играта е 18+. Изглежда доста по-кръвва от първата, помежду другото. Томи. Това си бях отгоре. Много добре почнахме разчекнати на маса за пикник. Добре дошли в новото ни приключение. Пичо официално. Alan Wake 2. Hey kiddo, how are you? I'm good, Mom. How are you? Тия са някакви нови герои, нямаше ги в предната част. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my God, Mom, it's not your fault. People get all murdery. What happened? Just work stuff. Right. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No spoilers.
I'll let you Night get Springs. back Това to the беше show. шоуто, You were което supposed между to wait and другото watch with me. и Нала майка ми качеше I love you първата both. част, докато This обикаляше is what там. happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Уоу. Logan? I will. Bye, kiddo. Графиката, поне за момент е муцка. Това също е гемката на ФБР, която видяхме малко Logan по-рано thinks в you should try трейлерите. cheering up. Snarky kid. Wonder where she gets that from. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. Take lead. Копалът също Me as Кейси, backup. който играл Okay. Макс Пейн, Any особено words for the първия. guys? Това мисля, че е един от Cheer anyone up. от пичовото от Ремеди, един от шефовете, доколкото знам аз. Това реално е човекът, който играе Макс Пейн в първата игра. Time to get to work. Get to work. A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car, so where's the deputy? А, Eaten by патрула. a bear? I'll check out that map. Inventation. Това обаче така бех и в контрол. Така излизаха частите. Memorizing before we get swallowed up by the Добре, ние ще trees. ходим към местопрестъплението. I should take a look at that map. Nightmare Theory. The map display key location in the area. Поне вече имаме карта. Мали... Quit your belly aching, Thornton. I'm up here now. That's just how the cookie crumbles. Hey, over here. Здрасти, Матиен си. Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Anderson? Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alek Кейси. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, Federal agents right here, Thornton. Добър My вечер, partner Коце. Добре Thornton, дошъл. down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Right here? What do you mean? Are they with you? Oh, shit! They didn't hear me, did they? Were there any witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were Понеже doing видях, sneaking around the че- woods at night. I mentioned the city folk. It's pretty suspicious. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. I want to see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground. То опит може all ни of it. заведе, ама... Mulligan, tell them I'm here, waiting. I'll show them around. They got it, Thornton. Чата съм го сложил там, защото някъде вдолу по принцип видях, че ще бъдат за куршуми и така нататък. Затова реших, че може би ще го седна средата. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Не, това е Make sure I'm агент seeing the Алек clues Кейси. clearly. Аз не мога да сета
Дали този от романите на Алан Уейк не се казваше Алек Кейси? В момента това не мога да се сета обаче. Той нали пише някакви такива детективки или беха криминални или трилър или и героя му беше май там Алекс се казваше. По принцип. I need to think through the facts of the case. Case board. The mind place. My version of the mind palace technique. To sift through clues and work the case. Абе, я само кажи картина, как е звук, всичко наред ли, че... Using each field office as a model in my head. The facts are on the board. Не. Играхме с един труп, в който го разкикерчиха. Вече. Добре. Тук при мен нещо имаше малко проблеми с интернет, викам да няма някакви проблеми само. Everything we know about the previous murders. Worth taking another look. А бате сега, нали ти ако искаш да си играеш, няма да се разсърда, нали, ако приключиш и ме оставиш, аз сега... Няма проблеми, нали, няма да се обида. Така, the case board is mental technique that allows saga to analyze clues and progress investigation. Добре. Така. В курса, добре. Добре, няма проблем. Май... Чува се как го тура чата, че мен ме дразни така да излиза горе у тавана. Ама долу мисля, че бъдат куршумите и това да ме еба майката. А няма как да го четем некъде друго яд, защото ще се разсейва много. Абе, сега ще седи там, бал съм по газа. Ами по-удобно ми е да е долу вляво, ама долу вляво видях, защото това пуснах да вия поне примерно ще за куршуми и така нататък и ме страх, че ги скрива много. И се чуя сега да го фърли долу. Не знам аз какво го правим. Ако го махна, сигурно ще пропусна нещо. Caseboard to live by pressing. Добре. Няма да напускаме така. Serious murders have occurred around the town of Брайт Фолс. Със сигурност има серия от убийства в Брайт Фолс. Ама се случиха малко по-рано. Така, victims. How victims reported missing in 2010. In Shallow Grave. Не се сменя, да, от в 4 часа минава на 3. Заболекар. Found Encounter on Lake 2018. Добре. Мисля, че ето с този мисля, че изядахме от Дезерто, ама не съм много убеден. Он беше един такъв плешив дебелак. От съм спомени нема. Pushing съм така, straight. Добре, а нещо друго? Killer Profile. Postmortem Tattooing. Татуира ги като умрат. Have one... Много discreet commentates. Нямат провинения. Chest травма. Имам бутчери техник. Добре. Добре, значи ще трябва да ходим до кейс. Нямаме, добре. Явно ще имаме някакви такива странични задачки, мисля аз. На първо четене. Може би няма да е конкретен
стори този път. Добре. I see you're already hard at work, Anderson. Close to cracking it? We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene. Посещаването на... Това не ни гарантира паузиране в играта. Супер. Значи не мога да се влизаме кога искаме и кога... You putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say Ами this така, is their предполагам last в case. това Real Кейси funny, сме Anderson. изкочи. Ще видиме. Може би нещо като контрола. Stairs are out. Аз okay to нямам jump нищо down? против, нали, да... I'm not that old. Ще видим като имаме комбат, нали, да като Resident Evil, защото... Да, първата беше... Ретро си е геймплея. Няма какво да се лъжеме. Тази душичка извади някакъв фенер. Fucking nature. Gives me a headache. There's too much sky. Too much sky. Not a bad place to get murdered. If getting back to nature is your thing. Damn. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. То с кой се разправя, бе, брат? Hey! Deputy Thornton, I take it. Няма, все пак е друг That's герой. me, at your service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. Айде да показвай. So, FBI, huh? That's so cool. Hunting down psycho serial killers and shootouts with the mob. You forgot the UFO cover-ups. What? Those are real? You guys hiring? He's joking. Let's just see this body, shall we? Now this is Say the good scene day. of the crime. We found him on the table. And we didn't touch nothing. Oi. You know, procedures and stuff. Thanks, Deputy. No tarp. You owe me a coffee. Okay. Let's start by Явно, че examining му Augusta Bond. прегледаме патето на Does тоя. this fit the MO of the previous murders? Body is positioned on the table. Ritualistic. The look at your first game match you can place in case inside the mind place. Значи то почна, ето с този пичак излезахме от езерото. Е така, как го гледаш гол голеничък. И тия сенчици да го докопаха и го разкерчиха тук на тази маса. И му извадиха май сърцето. И тук съответно мисля, че са го намерили 2 седмици по-късно, доколкото разбрах. Окей, сборд inside. Така. Allow Saga to see active clue, the key image can be selected. Така. Сцен. И къде да го поставиме? Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? Не мога да ти кажа. Аз по принцип само да кажа, нали, цъкам на performance мод на PlayStation, а не на quality, защото
Без страх, че падне много кадрите. Някой път ще го пробвам, нали, да видя как е, ама немах нерви сега, а и ме страх да го смена да не... Въпреки, че мога пробваме сега да видим как ще, дали ще има някаква разлика. Ма да не иска да се рестартира играта, защото на тия новите нещо иска да се рестартира играта, ако сменяме това. Така, prefer timing, need to save this link. Добре. Place will prompt a new question. Добре. Case board in your goals. Добре. Investigate the crime scene. Добре. Мисля, че друга работа нямаме тук. Clues from body to progress on investigation. The killer left the heart right next to the body. Значи видях правилно, че са му извадили сърцето, но са го заебали. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. Добре. Incised stab wound. Chest cut open. Heart removed. Добре, събрахме уликите. Дроп. А как мога ги оставиме? Аха, добре. Или трябва да ги подредиме, може би. Doesn't look right. Какво искаш от мене, бе? Nope. Бах ти майката, какво е? Не, няма още. Най-вероятно, ако имаш, ще са по-нататък. Абе, това къде трябва да го оставим, бе, да го е бългаза? Yeah, Аха. yeah. И първо е вързан, най-вероятно. Heart removed from chest, strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. The clue has resolved open question and locked goals. Добре. Така. Бей, тук ще ни правят да ходим да разследваме убийства после вече. Examine the case board or leave, collect new clues, investigate the crime scene, learn more about the victim, about the killer. Talk to someone, find evidence. Who is our victim? Who killed him? Аз нямам опаквания. Че може би може да се намерят малко кусори на някои текстури, ама... Multiple people were here. Multiple killers? Най-вероятно. Малко ти е само в енерчето душичко. Така, поемаме тука. Someone was drinking beer. They spent time here, waiting. Опа, грешка. Това ще го изпусна. Someone left in a hurry.
Knocked the tripod over. Was it for a camera? Was he killed here or brought here after? For display? Поживемо, повидим. Така. For later. Добре. Large amount of blood on the table. The victim died here. Това може и сами да го установиме. Може би ето тук на това напред не видях никаква улика аз. Boot prints indicating multiple killers. Quite the party. Така, май друго няма какво да правим в момента. Само не да ни спуснем нещо. Аз то моля да го поразпитаме. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale. Чак бе, то не разреши ли Алан Уейк тогава? Probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. Да го разпитаме той, щом го знае. So you knew our victim? Well, I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. Той бил вълнен, значи го бърка, може би. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here. I bet there's more to that story. But no happy ending. Nightingale went missing 13 years ago, 2010. The same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. Много интересно какво стана от 2010 година. I think that's everything. For now, at least. Mm-hmm. Anything clicking yet? Not sure. Така, Кейси. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Brайт Фолс 13 years ago. Така... Бах ти таблото, брат. Да, разбрах, че не го направи като хората. Code 108, добре. Това е, може би... Трипът, какво е, бе? Харпун или нещо от този род? They planned for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. They were waiting for him.
But why Nightingale? He's been missing for 13 years. Why here? Why now? Души познаеш как иззна тоя. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Изглежда така съм прекарал 13 години в езерото. Piece it together. Using her intuition, Sarah can discover new clues by profiling people of interest. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Сега ще ти кажа, аз трябваше да изгледам в YouTube да погледна какво точно става. Защото много се обърка. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Nightingale was chosen as the victim. Why? Like the switch, it goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Добре. Това значи нещо, само да много си говори тя, нали, на ум. Не се окаже, че там малко шантава, че... Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Up from the lake that's not a lake. Добре, check the lake shore. The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Значи, по принцип, финала на Алан Уейк наистина беше много объркан, поне лично за мен. Аз така и не разбрах какво се случва. Трябваше да изгледам в YouTube после едно допълнително видео да ми обясни историята. А отделно, нали, в контрол, като играхме, имаше... Също там попаднахме на разни следи, че се разследвали какво се случва в Брайт Фолс. С две думи, в паралелна реалност. И езерото води до нея. Реално там имаше един писател, който също изчезнал там при земетресението в хижата и така нататък, където бяха отседнали с годиницата си. И той трябваше да преправи историята, това дето пише на пишата машина, да измъкне жена си. Жена му също беше, нали, отвлечена тя от тази паралелна реалност. И за да измъкне нея, той заменя себе си за нея. И реално в момента Алан Уейк е заключен в тая другата реалност. И DLC-тата, последствие, нали, тия Nightmare, което беше, и там мисля, че имало още едно. Всъщност това са истории, нали, които той се опитва да се измъкне от тая реалност. Като някакви чаптери, нали, които се опитва да преправя, но не му позволява, в крайна сметка. Но реално това от първия път не го разбрах. Супер много ми беше объркан, докато играх. А играх, нали, съвсем наскоро. Ти знаеш, че цъках до миналия месец. Probably looking for shelter, safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers.
Ние сте откъде дойдохме. That seems pretty complicated to me. Малко се забърсаме, бе, What is this душички guy златно. doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Lots of questions. Lots of Чай видим answers къде for е това us to шибано езеро, бе. Това мисля, че се отдалечихме много от езерото. Ние какво трябваше да видим? Check the lake shore. Значи по-скоро трябва да дойдем до тук. Моли слоиме да си пиннеме нещо за навигация, ама явно няма може. Трябва да цъкнем, май да. Тук какво намерихме, дет на ния работа? There's a piece of paper on the ground. Вземи го, де. Не. Къде да го вземем? Tracks. Аха. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. It makes no sense. Това моля го събереме или не точно? То ниче се не види, бе, брат. Ти лут ли си? Извинете. Мисля, че трябва да го вземем някакви с бутон. Написано на пишеща машина. Like a manuscript. Page of a story. Killer left a message. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the words. These words felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept, even if they knew it would end up hurting them? Someone's been watching us. Playing a sick Not game the with last us. трофей You were right. изкарахме. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. Значи би трябвало в 23-та да се развива действието, защото той изчезнал 2010-та, 13 години го няма. Какво ми влезна, бе? Кеба майката. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Рита manuscript. Къде го прочетеме? The message. One of their own, така, and then the first page they had, Аз така, нали, много четем набързо и накрая се чуем, що не разбирам нищо от историята. Playing game with them, leading them on, така. We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest.
I must find out what. We found a page in the woods. Да, чакай. A story about these events. Рече, тук са много дълго нещо вече. Back in town. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Добре, какво да го проверявам повече? Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Ooh. Добре, ама нещо не мога да извадим оръжието, нищо че е екипирано. Хендгана му. Малко ми е преценително. Logan Charm, Increase, Maximum Health. Ще има и някакви щроти. Добре. Quick Slot. Примерно тук къде е. Добре, значи трябва сега да се върнем до... Обаче не мога да извадим дева и пистолета. Whoever wrote that page made sure it read like a story. A witch with no heart. A strange echo of Al murder. Това е една бабичка, където му даде ключа на Алан, бе. Така. Добре, с кръгче си вадиме и прибираме фенера. Be right back. Got it. Can't go any further. Water's too deep. Аз мисля, че оня печага от тук и да знам некъде. Да няма да има нещо случайно улики. Или да не си губа повече времето. Добре, давай се връщаме при куката. Did you get lost, Anderson? Да, но не е трябвало нещо да видим там, ама... Да, май от тук дойдохме. Не сме дошли от тук. И аз нали съм много любопитен. Тук е нещо интересно. Тук малко примерно се бават примерно сценките. Did you know this entire area is inside a caldera? This whole mountain used to be an active volcano. Imagine the force it took to carve this crater out of the earth. Calderas are pretty rare, so be sure to take it in. So, essentially, we're standing in the gaping maw of hell. You got it. I used to love geology when I was in school. I helped Logan build a great baking soda volcano for her science fair. Cheating on a science? Almost a crime, Anderson. I'm not gonna say no to quality time with a volcano. I mean, my daughter.
Много готин детел. Докато сме далече от него, си говорят по You made it радиостанцията. back. Good. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination, ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Добре. Thanks. Let's get the car, drive to Braight Fawls, and talk to these witnesses, the bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Добре. Seems like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Колко път да сладък този Cute град? lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. Ето, викам тук дали мога да влеземе, ама няма да може. Але не се матам толкова много, че... Та ще изработим някой Can't fit the бонус накрая. clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. A tripod for a camera? To record a snuff film? Трайпод. Стойка за камера, бе. Много съм тъп. Това е била улика. I think I saw something. It'll only take a minute. I'll wait here. Къде ще ходим нагоре, бе? Here we are. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. Даже се чуих дали няма да караме колата нещо, ама явно няма да я караме. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Определено е доста по-шарен и пълен града от първия път, като бяхме тук. Аз все пак искам да видя дали мога да смениме... Ще иска ли да рестартираме? Уоу! Пичове, определено има много по-голяма графика, много по-голяма разлика в графиката, т.е. И май ще цъкаме на quality като голям. Поне при мен кадрите са доста добре.
Не, има изкача доста повече детайли. Трябва видим как да го направим, където има и отражение и така нататък, и стенки. Чакай сега. Виж какво замазаха. На сторица към. Не ще желая да си късам нерите. Само погледни, нали, рефлекшън надолу на тия. Промениха си текстурите и на тия, дето пускат, че там идиоти. Горе, примерно, където е знамето, сенките вляво от знамето. Поне на прочетен това ми направи разлика май на мене. Хоп, сценките станаха по-детайлни. Долу отражението също стана една идея по-детайлно. Има разлика, не е да няма разлика. Но пак някои текстури се ебават. Може би ще има някой пач помежду другото ден. Така. Може да си го бързявам, ама според мен има някаква разлика. Нали, не споря, аз не съм някакъв... Какво трябваше да ходим до закусвалнята? Сигурно сме, че има някой пач за графиката. Защото има някои си малко съмнителни. Да, но има някаква минимална разлика. Oh dear dinner. Oh dear. The FBI. Welcome to Brайт Фолс. Колко си умен. Добре. Шериф. Oh, it's Washington's finest. Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alek Кейси. Tim Breaker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. То шерифа не ли е он актьора, пък който им играеше в Quantum Break? Моля го гледаме. Sure. But it's slowed down ever since Cauldron Lake was fenced off. Let me guess. Missing Прилича на него, но може да не е той. Quantum Break ли беше играта, бе? Yeah, that's exactly right. Пак у нас времето. Той си известен актьор, бе. Първо аз си го гледах в този новобранец и играеше един адвокат в сериала. И на други места е играл, де. Така... Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? Така... What were you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. True crime. We're here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. I was down at the lake, getting some details. Perfectly legal. So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of
satanic cult. And then we bolted and called the cops. What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. They were shouting, "Cult of the tree, the cult of the tree, cult of the tree." Oh, and then we found it. The whole thing was terrifying. That's all. Какво си намерил, бе? Няма ли го питаме какво е намерил? The Bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with the murder. They were telling the truth. Боже, колко си доверчива. The cult of the tree. What aren't the Bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree bag, Tammy. Finders keepers, Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. Така. Ох, това сака го изсереме. Ух, майко. И просто трябва да го шибнем някъде. Боже, къде го изсерем това? No. Victims, murder method, profile. We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. I need to know more about the cult of the tree if I'm going to shut them down. Добре. I understand their ideology, their goal, their members. Wearing their mask. Talk to someone, добре. Find evidence, добре. Who involved, маля нещо, но тук много... So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow.
How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Че взела огърлица, бе. Бах ти интуицията. Аз ще им дали пък тая нема някоя, както Джени в контрол имаше някакво духче да й помага. Тая пък коя? Роуз. We'd never see you back here after that awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. That's so weird you don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No. You're mistaking me for someone else. If you say so. Това хич не беше странно. А Логан е дъщеря и аз мислех, че си Ней, защото така ми прозвуча и по гласа, като говорих в началото, ама явно е дъщеря й, която се е отдавила, ама според Роуз. Добре, въобще не беше странно и притеснително. Ние още не сме тук. Къде сме, бе? Май не казаха име. Но пък тя, нали, потвърди, ви каза. Откъде знаеш, че имам дъщеря? Ох, сигурно после накрая пак ще гледам разяснение в YouTube. All set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? Малко. Аз ще се тъп, като превъртях първата част на Алан Вейк. Morning, Ted. Yeah, real important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one. Батаре да вървиме. А не си офис 100 ионя. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. Тя май Роуз беше в първата част с сервитьорката. Дет му се радваше на Алан в началото. Ох, пак ще гледам ония голички, е добре. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. The Braight Falls Sheriff Station. Anything you need, just let us know. We appreciate the support, Sheriff. Sheriff. Аз почти не помня Макс Пейн 2, така че... Ама не го и превъртях, де. Но па шерифството си е също помежду другото. Май. So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. I guess you guys don't have that problem, though. Our only coroner rotates between a few other towns, and he's away this week. But you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes.
Something about morgues. They always cheer me up. I can't say I feel the same. He's joking. Okay, let's take a look at our patient. I'll start with the external inspection before performing the internal examination. What was the cause of death? What other clues can the body give me? Освен, че е разкикерчен, нали, и го нема с ръцето, какво друго мога да е причина за смъртта? They did leave something inside his chest. Какво точно виде? This looks like text. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Еми, той е татуиран като другите жертви. Defensive wounds. He put up a fight. Чакай, бас Макс Пейн 2 съм я превъртал. Ма тика, не помня, не ми е направо впечатление. The body shows signs of being submerged in water post-mortem. It doesn't add up. Post-mortem. И има следи, все едно вече бил мъртъв при излезе от водата. Can't make it out. Writing? How'd they manage that? Така. Чакай се да видим откъде го фанеме. Поне ни подсказва, че Time to see what Nightingale's body can tell us. Така. Да бе, спокойно бе, душко. Горе да осванах как работи това. Did the killer write this on the heart? Can make what says. Така. Nope. Първо е Chest top on something visible inside. А какво виждаме вътре? Text is smudged. Looks inverted. Heart can't have been marked before removal. How did killers here? Doesn't make sense. Просто някакъв смътен текст. Добро утро, Дон Мани! Добре дошъл. Така, anything from the body. Чакай сега да видим това, къде трябва да го туриме. Каоса бъдет майко. Бах ти, тук ще нашариме цялата... Така, се suspect it looks like something was... Добре, какво има вътре, бе, братче? Victim was alive when strapped down, timeline sync with some loading. Сега ще видим, аз съм съвсем в началото. До сега не съм пръснал ни един череп. Само ровиме. There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there? Добре, какво има в шибания му гръден кош?
Status, something close inserting the chest. Боже. Само се чуда дали заради тия патки, че си няма да имам проблеми в YouTube. Аз моите клипове ги правим за 18+ по принципа, ама... Nightingale hunted saga. Цяла страница. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. Баше то, дето играе в Quantum Break. Актьора. Шерифа. Ай! What the fucking... Живите мъртви, майка. Didn't see her. Could not see into bright light. Само... За Алан Вейк единствено в страниците намираме тази, дето намерихме покрай езерото и тази, дето намерихме в градния кош оставена. Ама как стигат от една реалност до тук, тепърва ще разбираме най-вероятно. Иначе дума ни, да, имаме YouTube канал. Ама по принцип горе-долу там с записи от Twitch-а. Някой ако изпуснал, нали, може да гледа, защото няма как да правим по 50 000 запис. Директен запис е. Не е нещо изрязано или такова. Нямам време да ги префасонирам. Така че има клипови по 5 часа вътре. Да не кажа и по 6, като Red Dead Redemption финала. А иначе за да ги направиш на 18+, като го качваш, по принцип има опция, нали, да бъде само с деца, което, нали, се отнася там по принцип главно за рекламите, нали, да се показва само, примерно, за деца главно. За YouTube Kids, доколкото разбрах. Така е. И другото е опцията, има една опция само за 18+, и другото е, нали, да не се, примерно, да натиснеш допълнително, да не се ограничава, като и за игрите по принцип, да се показва и на лица там под 18 години, там между 14 и 18 или нещо такова е направено. Но то сигурно ще го направя само за 18, защото ще яме, че хуя с тия патента. Пишки и така нататък, да ги показват на лево надесно. Че некато да нема от началото. Добре, вече почваме същинската част. Добре, това не е нищо ново. И май това е от последните.
My gun's out in the hall. Gotta get it back. А къде е оръжието? Attack from safe haven while combat it will become temporarily unavailable. Go! Чакай бе. Къде да отида? Аз изпусна къде е оръжието. Ай! Добре. Път аз не разбрах къде си оставил оръжието. Добре, почваме първата битка. Кажи често, че ме върна толкова назаде. Добре, няма проблем. Чакай сега да видим какво ще кажа, къде е шибаното оръжие. I need to get into the light. Now. Само, че не ни запълва цялата кръв. He can't see me in the light. My gun's out in the hall. Gotta get it back. Пак не разбрах къде е. Well, in combat it will become temporarily unavailable. Gotta move. Now. Така. Аре бе. Край на първия чаптър. Тук ще има ли по-интересно или... Нема слушаме музика, да не се някоя беля. But he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared? What the hell is going on here? We need to figure that out if we're going to do anything about it. Hey. Somehow we need to make sense of this. Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. There is no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal, their purpose. There's one of the pages on the floor. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. Тук май ще си прекарвам бая време на това табло, помежду другото. Аха, това е песента, добре.
Така, да култ. Поне са горе-долу разделени нещата. That's it. Така, култ символ. Добре. Think. Кой си инволт? То не е инволт, по-скоро гол. Мале, добре. Great monster. Така. The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. Така. What is it? Only victim become monster, why? Nah. Майка, тук го направихме като на Спайдърмен пайжената. Така и друго поеме по кейсовете. Cauldron Lake Murder. Case closed. The cult of the tree is behind these murders. This case just became much more complicated. I'll need to start a new file. But it's my first cult case. Exciting. Много се радвам, че си въодушевен. Значи то първи случай го приключихме. Така, нещо друго трябва ли да разсъждаваме, ако не е тайна? Да не изпуснем, но мисля, че нямаме какво повече да правим. This mug always cheers me up. Така. Check the mind place. Добре, ще трябва да събираме сега улики. Ще видим къде го гръмнахме това басун, може би оттам да почнем. Може да си бавим, това не може да си бавим пистолета като кога искаме. The heart is gone too. Did the fucker take it with him? Can't be opened on this side. Добре, това не може да е отворено. Чакай, значи нещо изпускам.
A dead man turned into a monster. Light as a way to fight him. Това малко е сложно, Pages нали? predicting the future. There's no rational Много трябва да се ровим в explanation. това меню. This is the case we must solve. Така. Sure. Profile someone. Find evidence. Кой да... За профил май не имаме никой. Все още. Трябва да намерим улики. И явно. The page places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a taken. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay. Cauldron Lake, добре. Значи пак ще се връщаме до... О, Хейзъл, добър вечер. Sheriff За Breaker момента... disappeared. Nightingale turned into some sort of a monster and there are offices down. You two Повече handle things разследваме. here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. Имаме един жив труп, We'll do what we can, man. който трябваше да го биеме втори път и изчезне и сега го отиваме да го търсиме. И тук стана бати касапницата. Аз съм доволен за момента. That's crazy, right, Thornton? Nightingale's heart was missing. How could he do anything? He's dead. They're a fine pair. Аз казах в началото, тя премиерата беше на 27-ми, ама ти идиоти го направиха в 6 сутринта. Нямаше как да го направя. Мислех, нали, вечерта да цъкаме, ако е към полунощ, като стане 27-ми, обаче тия тапанари я пуснаха в 6 сутринта. Поне тук за PlayStation. Тя не че беше инсталирана, чакаше чинно. Лошо е, че нали, имаме едно такова нещо, трябва да го правим от време на време. И ходим на работа. Нямаше как да стане номера. Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Brайт Фолс case. Whoever you can spare. ASAP. Чакай бе, къде фана? Think we'll actually find Nightingale at the lake? The pages haven't been wrong yet. We can't assume the person writing these pages isn't playing us. I agree. But it's our best lead. Mercado won't roll over on the issues. Добре, няма да гласуваме за кметски избори. И тук ще има кметски избори. Айде да отиваме около колата, значи. По пътя на логиката. Rinse and repeat. Clock out, get a beer. Or maybe 3. Аз чуя дали ще мога да караме пак така от време на време, както беше в първия Алан Уейк. Ма явно само се придвижва между локациите. Tammy mentioned him. She's writing a book on his disappearance. You know the detective character from his books, Alek Кейси. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Haha. It's the same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It
annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. Само една секунда, че не искам да изпусна нещо, пак после се чудя какво става. His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. Утре след обеден час и вечерта. Но вечерта ще е малко по-раничко, че в понеделника ще трябва да ходя малко на работа. Но ще има сигурно 2 стрима. Утре мисля да цъкаме Спайдърмена. Сърцето, нали? The page says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. Утре мисля да цъкаме Спайдърмена и може би втори път ще пуснем после Alan Wake пак. Let's start looking for Nightingale where he was killed. Така че, нали, да не си прави излишни планове, защото аз много пъти казвам много работи и понекога код се лека. Няма да забравя, как ти си ми най-верното куче. Не баваш ли се? До утре живи и здрави. Хубава вечер. Great. This area is supposed to be close to the public. Да, тя е затворена, но тук има някой. Добре, за сега това ще ниво и така, че май карта няма да ни е нужна. The writer of these pages knows what will happen. Because they're behind this, or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. I need to understand this strange logic. To see the clues. To solve the case. В момента леко ме преценя, че почва да става тъмница. В играта имам предвид. Ще почнем да береме ягоди, ми се струва. I've been thinking more about the cult of the tree. What sort of cult refers to themselves as a cult? In my experience, they don't. We're not seeing the full picture yet. Hey, hello there. How are you folks doing? Не, вие какво правите тук, бе, бастуни? Hello, Saga Anderson. Are you two supposed to be here? I'm Ilmo Koskela. Fantastic to meet you. And yes, Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business. Fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. Стига да не колабирам, защото съм станал днес около 7 сутринта. Но до 4 часа мисля да се опитам да поискарам. О, ма той е 3 часа, бе. Аз мислех, че... Добре сме с времето. Ще се опитам да поиграем малко повече. Ама не обещавам, защото съм станал баяраничко днес. Как няма да пием, бе? Биличка. На здраве. If you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Braight Fawlls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna ja vihta. And we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, hiking, whatever strikes your fancy. You name it, we probably got it. What is this thing? It's just a monitoring station, ma'am.
The Federal Bureau of Control checks volcanic activity and air toxicity levels. No need to worry, though. It's mostly for research purposes. That's one gorgeous sweater saga. Looks Nordic. I bet a family member made it. Сега подсещам, нали, за които са забравили, Федералното бюро там за паранормалното, дето е, което е, нали, от контрол. My mother made this sweater for me. How do you know? С една лъвица Джени. My mom used to knit those sweaters for me and my brother. Watery, my hometown, was founded by Finnish immigrants. So between your name and the sweater, I figured your family might be from Finland too. Suomi, Finland. Pulla, Karjalan piirakka. Close. My mom's family is from Sweden originally. I don't know Малко much about them си beyond черичката that. си от The Швеция sweater's just ще те something to заеба. remember her by. Да не съм расист. Stephen, we're investigating a murder that occurred nearby. What can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. But I don't know anything about a murder. Operations here are run by a different department. I'm just here to make some repairs. The wiring on this thing frays every couple months. Yep, that's the raccoons. They grow real big here with teeth like you wouldn't believe. Can't know right through a garbage can. That's all for now. Да, стига сме ги разпитвали. Let's get to the murder side, Casey. Nothing. Just something that shouldn't be here. Raccoons, my ass. Той вика... Ракун... Как се превеше ракун? Бе, енот ли беше? A lot Енот of и things друг about път. this case keep bothering me. But one thing feels really off. Breaker's disappearance. I don't get the feeling Nightingale was responsible. He was about to give you more of those pages. Something didn't want us to have them? Or was protecting him from Nightingale? Spontaneous combustion? I don't know. Not the kind of disappearance we normally solve. Our crime scene's drowning. I never minded rain. Feels like home. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake, in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. Така. After we find Nightingale, what then? I've never arrested a monster. I've watched you arrest plenty of monsters, Anderson. You know what I mean. Monsters. Light worked against him at the morgue. That might be the only way to stop him from hurting anyone else. Monsters? Overlaps? Rituals? What do you make of all of this? The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. But with dead men coming alive, the word ritual starts to have more weight behind it. We need to look around, learn what this ritual is. Добре, ясно, ще се ровим пак по войната. We've seen this symbol before. Good eye. Е, това беше огърлицата, отдето я даде оная свидетелката. Така. Явно май ще трябва да се забиеме пак около... Така, look around the crime scene. Така, добре. На първо чете нищо повече не излиза тук. Bare feet. Nightingale. I'll see where these footprints lead. Can you comb through the crime scene one more time, KC? Just in case? On it. If anything comes up, I'll radio you.
Добре. Че малко трудно се виждат следите, поне при мене. Добре, че има някакво пушиче. Явно му мириш от краката на тоя. И почна да вали. Супер. Аре да не съм толкова любопитен, дай си караме по ред. The tracks lead into the water. Where'd you go from here? Ох, хеба майката скапана. A presence. Nightingale isn't far. Чакай да стигаме до тука. Още, че ми дава, ако цъкнеме на това, че това се случва реално време и отвън оставаме незащитени, докато блееме. Да, не стане някоя беля. Как изкаракала това? I know Nightingale is somewhere around Cauldron Lake. The tree was a threshold. This place and the dark place. You're in over your head. Next stop, Caldera Street Station. The threshold, like a doorway, leading to Nightingale. It's somehow connected to a tree. Witch's ladle? Witch Lady Area. Деба, тази камера па ми скрива инвентара. Ей! Къде да те турим да те заеба? Май горе в... Ляво ще трябва да преместим на този етап. Дано там не пречи. Не, горе па беха това. Би му майката. Да. Къде да тура тази камера сега да го заеба угъза? Може би тук май няма нищо по-съществено в играта. Ще има да я върта като ветропоказател. Witchfinder Station. Тук не мога да минеме. Да, ние сме тук.
Но мисля, че първи път, като минахме, нямаше толкова много вода. What is that? Seems like it's reacting to the light. These aren't the same tracks that were here before. They're headed into the tree, not out of it. My flashlight burned the dark stuff away. It was covering another page. The fuse was in place. Saga stepped into the witch's hut. Inside, a bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut. Okay. I trust the pages to lead me to the overlap. А къде е това Witcher's Hut? Травмапад. Ето тук ще трябва да се качим, значи горе по една козя пътека. Ох, пак трябва да робим в скапаното досие. Така. Символ сма е тука. Друго нямаме. Ама то път това с батериите са го направили малко... не, те и това като се изхъбат батериите. Добре, сега ще видим, да не разсъждавам много и аз. Така, мисля, че сме на тука. This is the witch's hut. Anderson, thought I saw something in the woods. Probably just a deer, but I'm gonna check it out. Okay. I found another page. Following up on a lead. Keep checking in. Roger. Аз тук минах в началото, па нямаше нищо. Нали съм много любопитен, минавам къде не ми е работа по-рано. The page described the hut being lit and mentioned a fuse. Тук май нямаме нищо, за какво дойдохме. This fuse is busted. Каквото пише в книгата. В страницата. Некъв дневник Friday. This sucks, I haven't even told her I like her yet. What's the point anymore? She said така. Много се радвам, че тая тетрадка не се е намокрила от дъжда. She said thanks, fucking kill me Monday. I snuck out last night again, went to the big house by the lake. Pardon.
Това би трябвало са батериите, между другото. Is that a kid's lunchbox? An Alek Кейси movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies. Alan is what can get a little crazy around here, but if you're feeling scared, just remember that Alan is watching us. Manuscript fragments can be used to upgrade weapon in the mind place. What the fuck? Какво събираме странички, за да си апгрейднем оръжията? Side by 50%, land 2 headshots in quick succession to stun enemy and extend it to a... Бате... Това бая, че има събирам да ги... Така, май тук повече работа нямаме. Нали така? Добре, значи... О, светнат там, бе. The fuse box is missing a fuse. I need to find one to turn on the lights. Добре. Тук нали имаше една разбита кутия, що не я преджобихме? Бем ли му майката, познам къде е шибания бушон. Кура ми Янко, добре. Значи някъде в къщата може би има бушон. Споко булка. Пики Блендер, добър вечер. За момента мен ми допада. Първата, макар и доста объркана, ми хареса. За момента няма толкова много екшен, колкото някой си мисли, нали, че ще има клане. Ама сме съвсем в началото. Значи зависи кой какво търси. Спайдърмена, аз се кефим на всичко, по принцип съм толкова претенциозен. Дева са, къде точно имам бушон на майка ми огъза. Пали ще трябва да се връщам догоре. Аз бушон немам тука. Цък, имам всичко друго, не е бушон. От тази кутия няма нищо.
Нещо много сериозно обаче изпускам. Аз нали съм... This one looks good. People should really stop littering, though. Първият път нищо не даде. То тук не е имало ток от времето на баба ми. И то май се промени малко, като влезахме. Making progress. The image of the witch in the sign. Saga addressed the witch. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. I brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. Знам, че не трябва, ама ще отида да си пуснам гласа, за да не подкрепям никой, защото нещо всички са страшни палячовци за София. И се рисках да прозвуча като някакъв, нали, сифициран софиянец, нали. Май ни един от кандидатите не е от София. Точно както и предната. Така че не ми се коментира, нали, че не обичам да се занимавам с такива щуротии, ама един от Стара Загора, он е от BTV-то. В смисъл следя ги, знам кой, нали, какво е, ама... Какво ти каем, брат? Него не го знам от кои е сега, ако трябва да съм честен, де. Ама Ивайло Вълчев беше от Бургас, ако не ме лъжи паметта, колкото и нали да го уважавам като текстопис, така. Она идиотка от БСП-то щела да бута кооперация, защото немало въздух в София, нали се движи във въздуха, понеже около котловина. Някакви такива тъпоти на колела. Така да не. Хекимян не го харесвам до край време, така че не имах пък как въобще за него. Така, тук с тия термоси, какво се случва сега? Имаме Quick Save и Manual Save. Няма да лошо направим и сейф слот, а? С две думи, не искам да си разваляме настроението за политика, да си говорил никое време. Защото не съм привърженик и на никой по принцип. И да харесаш някой, то всички се бати и букуците. Така. Victim one of their own, FBI special weapon, така, go missing here. Не бе, това го четохме бе. Watching her and the witch, the image, the witch, the same night, така, the witch. How do you show me the... Добре. А това също дали може да го закачим някъде на таблото? Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message? Бате, още някакви щурти ще събираме, добре. Така, lunchbox, така. Хулевдис. И какво скрихте за това път точно, бе? Мале, аз как не довиждам... Не си за тук. За тук си. Така. Тук сме на сейф поинта, защото после няма да рова като нормален. Shouldn't spend time on old questions.
Патета, какво направи? Тук... The page from the witch's hut seems to be describing some kind of ritual. Тук нещо накичихме страниците. Накичихме страниците. Nightingale's heart disappeared from the morgue. Да, сърцето изчезна. To get into the overlap, I need to find Nightingale's heart. Read the line imprinted on it, plus the line on the page to the witch's ladle sign. Then push the heart through the hole in the sign. Добре. Има и нещо за профилиране. I need Nightingale's heart to get to the overlap. Where is it? Къде е сърцето? Just leaned close. He was there, but he was risen. Nightingale was there. The opposite of sunspots. Who said that? That's not it. I don't have what I need to find Nightingale's heart. There must be more. Nightingale's heart. Where is it? While they played cards in the general store, the witch had stolen his heart. Get out of my house. Nightingale's heart is at the general store, in a fridge. I need to check the general store for the heart. Аз тия цигари ги смучам, как съм стал на... I think I know how to get into the overlap. 15. Roger that. I followed some ATV tracks in the woods and got a bit turned around. Did you get lost? I've only been lost once in my life, Anderson. The years I spent with my ex-wife. I'll find my way back, don't you worry about it. Викаш, дай ще правим един quick save. Толкова работи направихме. Добро, лошо. Това е положението. Тук, щом имаме лампа в далечината, предполагам, вече се бъркаме с разни идиоти. Стискате палци, че с тая хуйня General Store, добре. Ако му свирам на сърцето, че се появи ли, бе? Ти ева майка ти скапания, Елен. Така. Не. Така, toggle flashlight to burn. Occultist. A monster. Like Nightingale. Така. Дай ми тук това. Че ми изкара къла този идиот. Абе, нещо... Я само да гледаш, кажи долу под камерата, малко над левия гъл има ли едно като бяла чертичка или нещо, телевизора ми се е предал. Че не ми се отваря сега тук да гледам на телефона.
майката скапан. Кай, че нещо е дал на късо и ще... Да. Сега, че трябва да търсим гаранцията. Да ти е бъм майката скапана. Некой пиксел нещо загоря, тук светна беличко. Има малко триъгълниче, точно под камерата. Той трябваше да е в гаранцията, че го взех миналата година. Сърцето. Не, сега се махна. Значи не от телевизора, бе. Нещо, значи се побърквам. Тя, че направо ме разсея, това ми мърна мозъка. Така, да видим още нещо има ли тук събиране. Имаме страници. Имаме... А това какво е, бе? Using trauma path will allow you to heal. Applying trauma longer but the grants a larger health benefits. Добре, за сега с кръвта ще сме добре тези работи, ще ги пазиме. Или трябва задължително да го ползвам. Някакъв апгрейд. Разширихме инвентара, добре. Бабанко. Какво си ти, бе? Добър вечер на Боби... Бате, извиня, ако ти объркам никнейма. Ще викам само Боби. Добре дошъл. Идеално. Ще ти казвам само Боби, защото ще ти объркам никнейма, иначе ако трябва да го кажа, че целия прощавай. Check lady Fortuna at the counter. Какво? Добре, Бошка. Ако нямаш проблем, ще ти казвам Боби. Да, сега го зачетох целото. Добре, тази помпа трябва да докопаме задължително обаче. Check the corner lady. Типа си случил на кой да попаднеш. Аз съм голем бастун понекога, така че не ме съди много. Добре, значи търсиме някаква парола някъде. Check the corner lady. Кой е гъл да проверя, бе, бате? Не, тук има нещо друго. Значи тази помпа искам да я вземе задължително, защото че има изроди със сигурност, ако излеземе навънка. О, 700... Бате, това няма го помним, ако ще земята се разцепи на две. Бал съм го угазо.
Пуйки. Пуйките са другаде. Я сега ходим да тестваме. Някой да каже... Даже също ти кажи... Пики, за кой да рече горе-долу в сериала, бе? Кримка ли е... Такова? Никога не съм го гледал. Пак се сечим по всяко да гледам. Да, ама какво е? Кримка ли е? От сорта на Сопрано ли е, примерно? 705. Той апдейтва кода. Ако стане първия, ще го... Добре. Нема да е. Значи трябва да го видя. Така, 723. Дева, мама ти откача на 713. Да не му дигаме кокалите на човека. Аз колко късно го изгледах този сериал, мисля, че миналата година го гледах. Съм го засичал няколко пъти по телевизията, защото той е стар на Библия. То, значи нещо... Добре, тук взехме някакви кодове, обаче ни един не става. Don't forget to update codes. Боби, хубава вечер на тебе. Все пак благодаря, че съм ти се втет от Twitch, така че тури един абонамент, ако искаш, ако не те е срам. Благодаря за което. Мога да провериш и по YouTube имам бая работи. Ако си изпускал нещо, има линкове там. Пресно направих за Facebook и за... Кажи го бе. За... Инстаграма разни страници ще видим, обаче кога ще ги апгрейдвам тях. Че видим сега, каква е тази схемата с кода. Може би някоя цифра, която 715 да го е апгрейднала. 715. Нещо го изпускам, явно. Отново. Casey, there are cultists in the area. They're taken, like Nightingale. Watch yourself out there. Yeah, thanks for the heads up. I'm still finding my way back. You have the worst sense of direction. Any city in America I can get through drunk. Не, ние тук ще излеземе. Не искам да излезем, трябва да вземеш и банта помпа да тиева майката. Okay. I'm en route to Witch's Ladle. I need to perform a ritual to open the overlap.
This case just keeps getting weirder. But it is exciting. Това е някакво разписание. These numbers match the ones on the lotto ticket. Това още не го видех. Да, не е турила някое... О, мерси за подсказката. Така съм се замислил, тук ще го изпуснем накрая. И 59 тури пак един шрифт. Добре, ползваме Жокер помощ от публиката. Не, аз ще взема тази помпа, ако ще... Ако ще, какво ще да стане? Значи силно си използва това от лотарията. А не, и тук има нещо. Абе. Значи трябва да си изберем един от всичките кодове. Копеле. Тая шунта, кой знае какво е написала там на този катинар. 137 ми звучи добре, като гледам поредицата от цифри, които са били предните. Чай, преди съм забравил. Много ясно. Едно време, като играхме Том Прайдър, пишехме по тетрадки. не става. Писали сме колко искаш. 202. Некой от тия цифри ще стане, ама ебем ли майката коя. А и както казах по-рано, искам се оправдая. Станал съм 7 часа сутринта, работил съм цял ден. Не, от тия цифри нищо не стана. А на лотарията какво беше? Но 513. Правим се на директор от един хранителен магазин. 051. Рандомил. 137. Да, толкова ги респектирам, че няма кой да работи, трябваше да работим днес. 317. Бах, ти шибаната парола аз. 317, 172. Абе, какво е турила тая, бе? 172. Майче си ходим без пушка накрая. Опа! 4 часа. А, не, грешка, бе. То било 3 часа. Няма ядове. Ай, че си ту, момчета. Сверихме часовника тъмън на време. Сега остава пак до 4 часа да мъча тая парола. Ще бъде батите шака на колела. Не, аз много ще го заеба, не мога да си блъскам главата. Ма въведох всяка възможна цифра, която набарах на...
на шибаното бюро. И всеки вариант почти. 0, 2, 5. Нема, брат. Само до Боже знае какво е написала тази тапанарка. 2, 5, 5. Едно. Не ще не чак толкова да читвам. Стига ми, че читвам с телефона да снимам цифрите, да съм намерил. Чак толкова не. Стига. Малко трябва да си размърдаме. Аз знам, че никой не е видял, ама... 0,5... 1... 3... Най-много лойка има да е някакво от тези 7, 2, 3 примерно или това род. Значи ако ти се псува Ванка Боби, мога ми теглиш една майначе още хаквам скапаното катинарче. Разрешавам ти. Псувай, бе. И аз давам заплати. Знаеш колко ме псуват. Седем, 2, 3. Бах ти шибаната комбинация с капана. 9, 4, 5 чай проме на някой от последните. Не. Дал съм ти помпата. Да няма нещо стало в случая, защото ще се гръмнем. Аз да въртим тук като откачен комбинации. Така. Sounds literary, but what does it mean? Found the heart in the fridge. Това го приключихме. Just like the page said I would. Бе, защо не написа някъде скапания код? Опа. I don't think this is relevant. Друго нема, бате.
Айде, ще ходим без помпа, то се е видел. Не, ще проверя какъв е код за помпата. Бал съм го. Какво беше това? Най-малкото от описва, защото използвах всичките 5-6-5. Сигурен ли си, бе? Или само гадаеш? Те ще пробваме, айде. Но мисля, че пробвах някакви такива. Евалата, ако го учиме са. 5... Показа? 5-6-5. 5-6-5 Курамиянко. Шест, пет. Не. Да смисъл с извинение. Ти доли разбъркано, ако е такова, че се гръмна. Гледай, какво пишем, бе? Код... 739, почти съм убеден, че го пробвах. Добре. Това взима две такова. Еволата. Само искам видя по бюрото. Писали го някъде 739. Да им го турим в устата или не го е писал. Не го е писал. Моя не съм догледал. Добре. Да видиме. Бобка, както казаш, ти каеме както каеш. Боже, колко пъти казах. То тук има само 2 патрона, затова ли беше толкова голем взор? Quick slot. Пики Блендър, че лека и от нас. Още нещо благодаря, че все пак сменихме часовника заедно, така че и това е нещо. По-утре вечер, ама да знаете, че ще бъде по-раничко. Ако имате път насам, заповядайте. Аз още малко, аз ще приключвам, че... A lunchbox again. Who's leaving these out here? Некъде това се забих на майка си огъза. Така, name of this bad day, not a bad life, but you're having good day, ignore the whole thing.
Какъв ти е чаленджа? Вече малко ми е трудно тия упражнения. Вече едно време, нали... Аха! Да се чакай сега. Трябва да върнем сърцето обратно в хижите. Тук нещо по тия кенефчета има ли? Няма нищо. Едно време съм правил едни такива упражнения. Цел ден работиме, ходим на дискотека, дремнем един час, пак ходиме. Горе-долу я ще бъда като баща ти, за съжаление. Ще те оттъкча. Или съм бачкал цел ден на работа, остал съм да правим ревизия на магазина. Някъде така на цела вечер говориме. И на следващия ден към 12 на обяд се прибера да поспа. Има, няма 36 часа. Ама това в момента... В момента да ме убиеш, няма как да направим такива работи. Добре, тук сбираме за апгрейди. Ага, 65 часа у някой друг живот. То, нали, това е идеята, де. В крайна сметка, нека в мотак да завъдиме, да си полафиме. Аз гледам, стига да не се разсеем и да не стане нещо важно. Добре, сега няма да е лошо да изкарам камерата, защото нямам никаква идея камерата. Картата. То тотално се изгубих. За малко би трябвало да се пуцаме, ама се изгубих, защото съм много умен. Принципно започва с разследването на убийство. Така, чакай сега. Това е стора. Значи напред трябва да минате. Гледай какъв съм пак. Аз съм фанал другия завой. Нали така? Тук съм изписал някаква козия пътека. Бате на 33, евентуално ще ги направя другия месец. Ако не ме блъсне някой рейс. Нали да чукнем на дърта, да е? В момента, ако имах приятелка, нямаше да играя до 4 сутринта.
Добре, ей го, ей, дева, скапаната. Ще ми се кара, ако знае. Даде, ама ни трябват. Добре, бе, нали трябваше да го върнем деба и сърцето тука. Ама явно няма да е точно тука. И така и не е така. И това сърце, къде да го заебъса на майка си угъза? Кое как е с телефона? Не ми трябва зарядно. Що? Не бе, аз батерия имам. Так нещо не се разбрахме. Май. The Witcher sign. Мале, не мога да прочетем какво е това. На ботиконката, сори. Лека. Колега, ще лека, че не мога да прочетем какво пише на ботиконката, защото не довиждам. Това какво тук трябва да отворим кутиите на другаря. Лека, бат е жив и здрав, почнеш. Благодаря, че намина. Щом пише лека нощ, че трябва да си легаш, бе. Така, бате... Не мога как го направиш. Чакай, че това сърце направо ми за къла. Една легенда да бехте турили, нямаше да е лошо. Така, track Calden Lake perform the ritual to open the overwrap, place the heart in the Witcher sign. Бахте, майка, където слоем деба и сърцето. Или трябва да се връщам долу до место престъплението, или трябва да се връщам, бе?
Аре бе. О, добре. Аре бе, нали има патрони бе? Бегай, бегай! Good job, Saga. Now keep moving. Що има изроди, значи сме на правилната посока. Това бата ме разходи из целия парк. Сериозно ли лека или ме тестваш дали чета? Ако е така, лека да бъде. Утре може пак да заповядаш по някое време. There's the sign with the witch. Бате, нали викаш лека нож, бе? Боби, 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 Боби. Лека. Боби. Аз много съм възрастен, ама толкова помня. Трябва да се върнем при тока его бекърски керчили горе на поляната. Де ви шибана ти гора. Не. Не искам логическа задача, защото достатъчно се разсейвам тук. Не се обиждай. Ще търся някоя великата потия накрая. Или... Бе, това сърце... Дали тук трябваше го ставим, бе? Направо се изнервим в момента. Open door, place the hurt in the witch sign. На майка ти в путката, къде е то witch sign? Witch sign, гледай, бе. Не знака... Табела, бе. Бах ти, тапак съм. Табела, бе. Ако сетим къде беше тази шибана табела. Murder site. Point of interest, не. Which wall? Тук настрани. Which lady, which hut?
ама тук стана някакво задръсване на... Не ме те са и прекалено ми къса за такива. Няма как ти да говорим. О, боже, его. Не. Казах, че няма да се занимавам с това. Штурти. И аз тук един катинар мога да отключим 15 минути. Кажи, бе, досадник. Кажи. Лигло. Леги. Ай, ще ви номерата. Casey, I think I'm in the overlap. Are you still on your way? Casey! Casey, do you read me? Дороти вече не е Канзас. Okay, Saga. Going in solo. Logan? Logan! Where are you? What the fuck was that? Logan's back in Virginia. You're imagining things. Друга даже. И аз лигата не я играта, затова така. Отидох за върхлака. Сега тук па нямаме и карта даже всъщност. Ние отидохме на майка си угаза. Браво, Виктор, ти с карта не мога да се оправиш, па без карта... Не, много му е малко заплата на него. Аз слушам, ама трябва да гледам. Пах ти тъпата гора, брат. Ако се върна от тука, ще се върна ли некъде или... Ще се върта в кръг. What was that? Франция. Май ги тия французи. Wait. Did I get turned around? No, this is right. This place is looping. Like a nightmare.
need to find Nightingale. Да, ама ние се въртим окръг явно. Що, тук няма къде вървиме. За съжаление, обаче нещата не работят така. Его този бастун. He's here. Nightingale. Trapped here. Who escaped? Danger. Who is that? It's like they're coming in over a bad signal. Вече ще после не имам време се тръпна. Nightingale's badge. Пати ще събираме тук не сме надолу. Имам леко дежавю. Първата игра. Тук вече има Марис. Не. Абе, как ме докопа, бе? Чакай, че съм средоточен, ушкин. Тъги с това дърво. Ей! Маните не сме се виждали. Добре, той точно някакво етапа басун.
Моля да се телепортираш. Къде да бягам, бе? Да си ебе майката съм направил. От конзола, да. Мъчи с капания джойстик. Айде, презареди го, де. А тя е малко по-сериозно са, стига. Добре, ви каза да бегаме, нали така? Нема да го... Той ще на някакво етапа този нещастник. Аре де! Чакай сега. Добре. Добре, имаме и патрони за помпа, съм събрал пътюм. Бате, той аз го отупвам, той си лягам, че... Вече е късно. Си имаме фаща за макарите, бе. Айде, презаради я дева и помпата. Тая помпа 5 часа не мога да презареди. Двуцевка, това не и помпа даже. Разгиле.
I'm Saga Anderson, FBI. I can hear you. Cauldron Lake. Yes, I'm at Cauldron Lake. Where are you? How to escape. In danger. The dark presence. Danger. Thanks. Got it. Hey! Are you okay? No! It's my fault! It got out with my face! Scratch! Sir, calm down. Те ти го че Алан бе. He's changed the story. The dark presence. We must stop it before... Easy now. First things first. What's your name? My name is Alan Wake. I'm a writer. I've been... Wake? Where did you come from? You've been missing for 13 years. 13. Oh. Бобка, Ванко, лека вечер, то и аз приключвам помежду другото, защото... Where did you go? All of a sudden the radio stopped working and then that flooding just disappeared. Бая се поморих. Forest. Днес като цяло да е. This who I think it is? Casey, say hello to Alan Wake. Mr. И ти Wake, this спикаш is добре. Special Agent Alex Casey. Сумки по най-сремните We'll escort you to места. our car. Casey, I'll meet you there right after I take a look around. If the flooding's receded, there might be evidence we missed earlier. Okay. See you there. Добре. Пичове. Ох, мали, че се разпънем. След близо 3 часа и 10 минути с малки затруднения и изгубвания успяхме да минем успешно първите 2 чаптера на Alan Wake двойката. Въпреки леко мудното начало, предполагам, че още сега вече първо предстои повече престрелки и така нататък, за които ще трябва да подгрея пръсти джойстика, както видяхме. Така че най-интересното първо предстои със сигурност играта. Първи впечатления, страхотна графика, доста променен геймплей в сравнение с първата. Имаме доста ровения по, както видях там, мисълното табло на агентката. Трябва да навръзваме бая работи. Чак по него леко, може би, на моменти е досадно. Пъзели колкото искаш ще има явно. Особено с този катинар. Добре, че тук бобката помогна пътюм, защото аз лично успях да разгадая кода. Да докопаме смота на помпа, дето презарежда 15 минути. Ама както и да е. Запишат от YouTube. Надявам се, ако случайно сте изтърпяли 3 часа и 10 минути тия тъпоти, може да се абонирате за канала, да лайквате клиповете, отдолу в инфото ще има също линкове за Twitch, за Facebook, за Instagram и така нататък. Също може да ме последвате и там. Сега ви казвам чао. Утре след това ще се видим с Spider-Man, ще продължиме и по-късно пак с Alan Wake. Така че, благодаря на всички. Тук има един самотен, който да видим има ли някой от моите евентуално да го пратиме. Не мога ли слипинг? Това какво е, бе? Пращам тук, нека да па не знам. Да си гледкаш... Аз мога ви пожелая хубава вечер и ще се видим утре. Хубав. Чао за сега.